Ако взимаш една прилична заплата, която аз примерно можех да взимам като програмист, между 5, 6, 7, 8, 10 хиляди лева, повечето хора не могат да бъдат лидери. Аз съм избрал този път, в който аз да казвам какво да се прави. Минал съм през всичко, което може да бъде в Америка. Бизнес или кариера? Ти за себе си какво си мислил, какво е твоето мнение и плюсове и минуси? Аз лично предпочитам да имам бизнес и да съм този, който казва какво да се прави. Аз съм такъв характер. Всеки иска да има бизнес, всеки иска да има нещо негово малко, което да му носи някакви приходи и никой не иска да работи за някой друг. Истината обаче е, че повечето хора не могат да бъдат лидери. Нямат го заложено вътре в тях. Да, може да четеш книги, може да слушаш подкасти, може да ходиш на обучения, но нямаш ли го вътре в себе си, то си личи. Ако хората не те възприемат като някой, който могат да вземат за пример или да вземат пример от теб и не те слушат натурално, без да се правиш, че си лидер. Аз съм такъв характер от малък и аз съм избрал този път, в който аз да казвам какво да се прави. Така че за себе си предпочитам със сигурност бизнес. Завършил съм програмиране като специалност. Не съм избрал този път, просто защото не мога да си представя да ходя на работа и някой да ми казва какво да правя. От другата страна съм изключително добър работник. Аз съм работил толкова много работи, че съм работил почти всичко. Сервитьор, барман, спасител на плажа, камериер, правил съм пици, доставчик, абсолютно всичко. Наистина какво ли не. Това нещо първо, че ми е дала работна етика, която в последствие да приложа в това, което правя в сегашния момент. И второ, че всички тези работи, когато някога съм работил, всеки един работодател е искал да се връщам при него. Тоест, аз съм изключително добър работник. Аз мога да изпълнявам заповеди и да слушам този, който е над мене. Не ми пречи. Аз предпочитам да съм този, който каза какво трябва да се направи. Плюсове и минуси. Плюсовете на това да си на работа е, че е много по-спокоен живот. Нямаш проблеми, нямаш кой знае какъв стрес. Говорим, що се отнася за твоите финанси. Отиваш на работа в толкова часа, не мислиш за почти нищо, освен за това, което трябва да свършиш на работа. Толкова часа си тръгваш. Край. Твоите отговорности приключват. Докато когато имаш бизнес, няма работно време, постоянно мислиш за това, постоянно си в стрес, няма 8-9, няма понеделник, вторник, сряда, неделя, няма от 8 до 9, мислиш 24 часа за това. Буквално съм си лягал много от дните и съм смисъл, добре бе, утре трябва да свърша това, обаче не знам как да го свърша. И то е един нон-стоп стрес, на който повечето хора просто не могат да си подложат. Така че плюсовете на кариерата: отиваш на работа, тръгваш от работа, никакви отговорности, нямаш стрес. Нямаш риск, никакъв риск не поемаш, отиваш, работиш, дават ти паричките, взимаш си ги и заминаваш. Ако взимаш една прилична заплата, която аз примерно можех да взимам като програмист, между 5, 6, 7, 8, 10 хиляди лева, понеделник до петък, 8 до 5, супер. Това е супер живот. В смисъл, звучи страхотно. Просто не е нещо, което аз бих искал да правя. Минусите са, разбира се, че имаш някакъв таван на това нещо. В смисъл, заплата над 10 хиляди лева в България трябва да работиш за чуждестранна компания, но и там има доста високи върхове, които можеш да покориш. Напълно съм съгласен с твоите точки, които направи. И както ти знаеш и може би някои от аудиторията знаят, аз имам няколко бизнеса тук и искам да дам малко примери по точно това, което ти каза, но от моята гледна точка. Да, бизнесите наистина ти дава свобода. Риска е много по-голям. Трябва да си доста по-амбициозен човек. Не казвам, че хора с кариера не са амбициозни. Те си имат друга амбиция и тя е по кариерната пътека, където са. Точно така. Обаче с бизнеса, за мен, мисля си, че въпросът е дълбоко в мен. Защото аз не обичам limitation. Да имаш бизнес или да можеш да менеджваш хора. Това те пушва толкова много в твоите лични лимити, че е направо хора, които винаги са работили 9 до 5 или някакви такива корпоративни работи. Много им е трудно да разберат с какви трудности бизнес оунъри, собственици или предприемачи се сблъскват. Аз като си почнах моите бизнеси, нищо. Аз си имах няколко работи, както тебе, минал съм през всичко, което може да бъде в Америка. Обаче, нали, това си е все пак и житейски опит. Можем да кажем, че в една кариера, работа нормална, там трябва да знаеш едно умение. Било то програмиране, нещо, каквото и да е, по професията ти. Докато когато имаш бизнес и ръководиш бизнес, ти трябва да имаш много по-голям набор от умения. Как да в смисъл, от всяко нещо ти трябва да поназнаваш малко. Понеже ако някой си свърши зле работата, ти си отговорен. Ясно е, че не можеш да разбираш да си експерт във всичко, не казвам това. Просто трябва да знаеш от всичко по-малко. Тоест трябва да си компетентен в доста повече сфери, докато си доста по-ниширан, когато си кариерно развит. Тоест ставаш много добър програмист, но ти си много добър програмист. Не можеш да продаваш, не можеш да менажираш хора, не знаеш нищо по счетоводството, доставки, цени и така нататък. Когато съм се сблъскал с хора, които идват да работят за моите компании, които идват от кариера, имат много плюсове, защото
когато им кажеш нещо, те си го изпълняват. Просто въпросът е, че ако трябва нещо да се отклонят малко, тогава вече хората не знаят как да реагират. Които са кариерни, нали, само това са правили цял живот, не са адаптивни. Това за себе си, от моя гледна точка, понеже, както ти каза, като бизнес собственик, ти буквално трябва да правиш почти всичко. Да можеш да правиш почти всичко. Не на експертно ниво, нали, може да имаш някои експертизи тук и там, нали, да си експерт, обаче не на всичко. И двете са добри, обаче за мен лично бизнеса и предприемачеството нямат лимит. И затова аз лично съм си ги предпочел, както и ти. Много е тънък момента, в смисъл всеки има право на избор, всеки има право да си води какъвто иска начин на живот. Така е. Да, На мен ми звучи страхотно, въпреки че не го правя, да взимаш 10 000 заплата от понеделник до петък по 8 часа работа, без да мислиш абсолютно нищо през това време, освен, нали, пак казвам, за задачите ти по работа. Така че имат и двете неща. Плюс и минус вече е въпрос на личен избор, няма нещо, което е по-добро от другото. Всичко според мен е въпрос на лично предпочитание. Работих 15-20 часа на ден. България или чужбина? Каква ти е равносметката за това, за себе си? Когато се развият тия неща, би ли се прибрал в България?